Фройлер, ето тук. Някак се попречиха един на друг село сега. Тук подаване към Ямал. Карвахал. Не само са ключови за организирането на играта, но правата си успя да комбинира с Ламин Ямал. Хосело, блокиран от Мануела Канджи. Ямал. Ямал. Ицет. Националния отбор на Швейцария. Футболист, който вътре в своето наказателно поле и след като изпадна от лига, английски клуб го преотстъпи. Почти до вратата на съперника. Сега не е в